Отново името на българин стана повод за гордост в областта на компютърните технологии. Георги Кузманов е сред създателите на суперкомпютър, десетки, стотици пъти по-мощен от тези, които използваме в ежедневието. Новаторът получи наградата, посветена на създателя на компютъра Джонатан Асов. Суперкомпютър за милиони евро в България все още няма, но в основата на конструирането му е българинът Георги Кузманов. От 7 години той учи в Холандия. Това е просто много мощен компютър, много по-мощен от тези, които сме свикнали в ежедневието си да виждаме и да работим с тях десетки, стотици хиляди пъти. Компютър с изключителна изчислителна мощност. Младият учен се занимава с компютърни архитектури, с хардуер. Преди година Георги успява да спечели проект, финансиран изцяло от холандското правителство за конструиране на реконфигурируем суперкомпютър. Да изработиме такъв тип компютър, който да е на значително по-достъпни цени, т.е. да направим тези технологии с големите изчислителни мощности достъпни до по-широк кръг от учени. Суперкомпютрите са за решаване на сложни алгоритми, свързани с метеорологията, както и моделиране на различни сложни процеси в аеро- и хидродинамиката. За приносът му в осъществяването на толкова мащабни и сложни проекти тази година Георги Кузманов спечели наградата Джонатан Асов. Отличието се връчва за пета поред година от президента на Република България за постижения на млади учени в областта на информационните технологии. Георги Първанов обясни, че има идея това отличие да стане международно. То е доказателство, че в България растат много умни и кадърни млади хора, които умеят да побеждават.